Здравейте, аз съм Мел и това е моят скицник от 2019 година. Докато ви го показвам, ще съм пуснала някаква музичка и на някои места ще слагам надписи какви са тези рисунки, откъде са и как съм ги направила. Приятно гледане! За малко и да ви разкажа за тази прекрасна инициатива, наречена Приказки по телефона. Това е един подкаст, в който вие можете да слушате различни приказки съвсем безплатно, включително приказките от моята книжка "Разкажи ми приказка". Линк към този подкаст може да намерите в описанието на това клипче и много ще се радвам, ако споделите какво мислите за него.
Това беше моят скицник. Надявам се да сте се забавлявали, надявам се да ви е харесало и ако имате някакви въпроси относно рисунките в този скицник, не забравяйте да ми оставите коментари. До скоро виждане!